Има стар човек спи, не викай. Ако спи, нека спи. Нема да го изермени. Чакай, да, вратата зад. Много си паметна, Мари. А ти много си културна, леле. Ала да ти. Ала да ти на теб. Кой те изчува таква? Теб. Остани пил! Да, колко аз си я набрах царевицата. Тръгни се, не се джаси с мене. Що се джасиш с мене? Са така понашеш ти? Какво смееш да фатиш там от двор, що не трябва? Я не фатах ти. Я. Анастасия, пирушките! Анастасия, пирушките! Днес нещо друго такова е. Само не е готове царевица, ако да се кара. Ето ли пирушките? Мама, няма да бъде Она си ги там. Те се играш? Виж не. Ай, сбирайте там, сбирайте там. Абе, не играш. Брат, сбирай това пиенето. Я. Ако не кажеш... Я да ми. Абе, това е змиено. Дай, пирушко са пи! Добре, не мора вършката да се бързаме. Чекай, мене. Добре, събраме. Ти сакаш ли пирушки? Една пирушка, на. Една пирушка. Дай бе да правя пирушка. Чакай, бе, дес вече. Дай го направи. Ама брат, я работил шанко. Дай плескавица. Ама не само ти. Плескавица. Това ми е там камера. Добре. Чакай, ама Иване, малото не можем да го пирушко, поленка. Направи плескавица. Значи, гледай, не е така. Трябва да дойдеш ти и речеш плескавица, на ракия, един коняк и носиш. После идеш до други гости. Добре. Така, ай ти Плескавица. Не така. Плескавица е една ракия и коняк. И едно кафе. И пирушка. Плескавица, Две пирушки. плескавица, ракия, коняк. Да. Коняк. И едно кафе. Дай. На кафе. Дай кафето. Айде, носи. Това ти послужовник. Ако. Носи. ти се. Аз за това, що трябваше да ядем. Абе, давайте изгоре, пребърни. Пирушката. Никой да не наручи, Пирушката. Пирушка, кебаби, кафе и коняк. Пирушка. Кебаби. Нека ти е шанко, ма Иво. Ама ти трябва да го носиш. Не трябва да го носиш. Ето отеги ти тур на масата, ти ги го вземеш. Добре. Не, я да. Пирушки, кебаби. И едно кафе и един коняк. Айде, ти се спи, от вземи помня. Кафе. Чекай. Абе, чакай. Коняк. Плескавица. Коняк, кафе и коняк. Никой вино не наръча. Да, на пирушка. Те пирушка. Я. Чакайте, послужовник. Да, преси, царе, преси, че пирушка. Я, носи пирушка, носи пирушка да ми. Не, за тебе не е коняк, за коняк, за тия другите, там те. Дай. Я. Айде. Бе. Трябваше до някой плескавици. Оди донеси плескавиците да играм. Абе, да се декале. Нема. Айде, Ива. Ален. Водете, чакай малко. Я за това е плескавиците ще правиш. Кебапите. Да, кебаб. Кебапи, добре. Оди там Дай плескавица. Спити се си. Абе, тук има гости, там те, на Легено има гости. Вие само на 2 месеца служите. Брат, гледай, ти ке служиш тамо и тамо, Ива, тамо и тамо. Чули, Ива, ти на белата и на цървената маса, брат ми, на тая и на тая. Не, това не сете ти. Ама не може, брат, как си спомняш? Уче ми. Ти можеш да сбираш. Ти ще сакаш? Добро. Дай. Ходи да ме нещо да се спомня. Няма да ручам. Я до него и това е, що да е това те? Това са колки? Вино, кафе, ракия. Вино. Сега и кафето да стигне. Вино, кафе и Чакай, ма. ракия. Вино, кафе и ракия.
Anko, trgni se. A mene možeš samo ti. Vino, kafe, rikija i... Ako više od nešto. Vino, kafe, rikija i pomfrit. Kaži sok i pomfrit. Sok i pomfrit. Sok i pomfrit, Dobro. Iva, pa naš Anko. Koliko pampiri? A, nekada 10 turi, 10. Ajde tu koliko ima. Kompir! 10 kompiri ili koliko turi što tako od Ebe, dajme dvojna mačka da! Dvojna mačka da panica! Brat, ovaj mojta panica odnosi tamo deka bila. Ja, kompiri su. Djeca čičani! A me neće čami, Iva. Ja, Iva i sok. Čekaj, ja Ne, sok. Ja, čekaj, kompirite. Praska! Pa praskate. Dati se. Turi, tuka, turi. Panica. Panica. Odvek kako njih vrne, me obrtno zavrti. Ja. A meni! Iva! Pa ti jedno stani iz Ajde, Iva. završi Tam, Iva. Soko. Ljudi, Сега! Ama Iva, ne treba da se brzaš. Treba polenko i ljubavo. Treba da bude kulturna kafana. Čekajte malo da Gledaj Iva, така те, дай да ти положим там. Не така. Така те. Тука те, дойдеш до това те, тука те. Сбереш до това те. Ти го носиш към мене. Добре. И тук го оставиш. А ти пиеш само, ще цвинкаш. Добре, камера. Бежи, мори. Абе, дай да пуштим и ту на копето.